Ме! Здравейте! Ще играем пак. Вече ще качим с тунел. Се опитам на 28. Миналото видео не успях. Съм много зле по Brawl Stars. Сега играем на Knockout. Предното видео играхме на Duo Showdown. Еба си ботовете. Тихо бе! Тихо! Тихо! Що коштани? Я такова барали, кому се праша много силено. Ауч! Който може Митко може да знаем, че... О, на Бътко! Прашло. Праща там, бе, колко мрал. Ни бягала, играе! Ко пражва? О, баси тъпя се! Не стой там, като джанала и да играеш. Как ще го бе? Браво, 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 моля, убий Перо. Браво, бе! Не искам сок. Плюс 8 купи. Вау! Pedro. Фемями ти се махни сабърда. То баш мене на трова. Ти за какво ме използваш защит, бе? Ана, да има другата Пепър защит ме използва. Заболя мама и тук блесна дълна. Нека няма да попомниш аз. Аз играя така Brawl Starската. Бега от тук! И на май! Ана, заболя ма главата. От тази поничка. Много сме добри, аз съм най-слабил да си тутка. Не мога да убия един човек тука. Яго тука бе. Дай не ми отели мен. Ти не отелиш я мене. Оцела мама. Не ме цели. Само някой има натрови с гъзове. Не викам, бърках си думата. Алабатко, маки нене, камани. Камани геленч ме, амбани, камбани, бомбани на камбани. Как може была той нещо? Моля, как ги пръскам, аз съм много добър аз на тази игра. Аз много ги пускам. Да, мога да го бия папи. Папи, ела тука бе, Пипер, ела. Папи, ела моите мамике. Ето, Пичепа. Motherfucker. Хора, страх ме да ми бамат акаунта вече. Ще прави такива тапалачки. Напусна силата да го цапна един главата, бе. Ама батко, кърмен ги личи. Нема пипира. Нема пипиранко. Мерси, че мигал тепа. Ако не бях без тебе, Джинджи, ще да ми кажеш джуболто. Ала бала. Акин мангил. Ала бала. Ама батинкинка. Ала бала. Бала. Ние сме много добрите.
Най-добрите сме ние. Ади, лягай се в леглото, чуя. Кошарче умрял доле ми. Опа. Айде, бе! 24-ти тяр, бе, майка! Опа, пиперушката иска плеги. Окей, пайп. Окей, пайп. Окей, пайп. Окей, пайп. Слушаха също много тегави да ми дават. Не. Лай, какъв е дух, защото ги мадафака. Ауфа. Ауч, много ме заболя. О, не бе, много боли това. Знаеш как ме запари да ми канкуе? О, фак. Аля, идвам ви беше, ви пускам главата, бе. Ауч! Заболя ми малко тука. Те са тримата в един храст ли, бе? Отивам да ги пускам. Яйка, не лягаш в легото, бе, пидираш. Ела ми, Рика. Идам да ти тоша главата. Искам да се развалиш като роболаманчо. А ти кой макаранчо? Макарон. Сега Христо да беше тук, щяхме да ги викаме макарони. Ама спак за коса показал там, бе. Защото много красив ли е. Да го видим колко грозен беше. Видяхте ли го? Ама малко силен. Ама мани са от тука, бе. Ти ми троши главата, ти ми строши главата. Кой ма цапна тука, бе? Баси цитърите мръсни. Първи рун ние го бихме обаче, ама те задали си на... Май да ще бим рунда сега. Май нема да бим рунда сега, защото ме мразят. И само мен искат да тепят. Не мога ли да тепят другите малумни? Кога трепите? Yes! Умирай, бе, шматка! Шматка, как ги прави батката? Лягай бот, изкаби си силата, ти не можеш да ма чапнеш ти. Уя, пинджили. Пинджили. Коя пинджили? Пинджили, ауч! Коя пинджили. Уаха! Биджи, скузи. Една игра. 8 трябва да губим тази игра, измам 25 тирсти, брат. Уху! Yes, брат. Много сладката игра, за кол двамата отивате ви там. Много сте ми сладки, за кол не се умрете вие. Вижте се умряхте двамата от едните паци. Фенено. Кома се за тя съм боса такова, ви не мога да трепите, бе. Боса съм, да. Като ма цапни папа, като ма цапни една лъжица в главата. Няма да ми трепите моите съученици. Я ти тука е! Лебло! Я ти тука е! Кога ми се здобиш като забилянко, е? 25 титяр! 25 титяр! Айде бе, що за лон, бе? Constructing. Ой, плънах малко. Така ли трябва да купа лавичка, добре? Аз не искам от това май легендарите и ми даде никакъв късмет. Хайперчарж на Пени ми даде, да. Такова ми даде хайперчарж на Пени, да.
За къде отиваш ти там, да те трошат главата, да ти трошат на тебе, ба? Къде отиваш там, да ти трошат главата на тебе, да ти трошат главата? О, не мога почва да говоря. Го. Пиперишки, ети на кой се правиш, ма? Ей, останах саминчик. Саминчик останах аз. Саминчик останах аз. Малко саминчак. Малко саминчак останах аз, да. Малко саминчак. Джиминджаго останах аз. Аз малко джиминджаго останах. Ай, няма правя друго. Нервям се. Хора, аз като се нервя, не мога да правя видео. Заради той. Защото ме Окей, играем битката. Айде, лягай си в кошарата. Не ми пука дали ще ме биете. Аз ще го... Ко правиш, ма? Мислиш, че някой е FK или ма? Ние няма сме FK, само аз ако не бях боскал, ако бяха на отрепали. Ако бяха на отрепали, нямаше ние да видим камбър, много сме капини. Внимавай! Поне съм с Манди. Не Манди да ми пусне суперчарджа. Не. Окей. За сега добре. Сега доста добре се справям. Бой, 800 един път го целя и идете. О не, брат, о не, сега мачо влизам. Чао, не искам да те дигам. Бог не мога. Това го спечели, хора. После сбъм колета, даже ги почвам с колета. Хора, това ще е видеото от мене. Айде, чао!